Това са моите другите карти, с които работя. 10. Те са специални и са оракулски. Нека да видим какво трябва да знаят някои хора от вас и моля да напишете в коментарите дали това напълно резонира с вас, защото аз тези карти са малко по-сложни за мене от тарото, но аз ги чета интуитивно, така че нека да видим какво трябва да знаете точно сега в този момент, какво иска 10 да ви каже. Диаманта, добре. Риба. Добре. И ето тази карта. Така. Тези карти казват, че сега това правя четене, така го усещам и го интерпретирам интуитивно. Диамантът е по принцип символ на парите. Сега правя четене минало, сегашно и бъдеще. Така, диаманта символизира пари и то изобилие. Рибата говори за, че някой е объркан, може би не знаете в коя посока да тръгнете относно кариерното ви развитие. Може би някои в момента имат затруднения в кариерен план, така го усещам, с паричките не са добре. Така го усещам и го интерпретирам интуитивно, така ми идва отвътре, така го чувствам, така го усещам. И дървото говори обаче за стабилност. Значи след този период, ако си търсите нова работа, стабилна и не сте доволна от сегашната си и сте накъсо, както, нали, сега е такъв период, сте накъсо с паричките, дървото говори за стабилност, дългосрочност в кариерен план и че ще имате възможност да увеличите финансите си или да смените сферата, в която работите. Сферата, в която работите, може би сега е време за промяна, след като мине Меркурий, време да преосмислите посоката относно кариерното ви развитие и професията, това до момента, което го казах с рибата. Може би е време да преосмислите какво друго бихте искали да работите, в каква друга сфера искате да се реализирате. Рибата говори също за промяна. И това е, което трябва да знаете. Надявам се, че това резонира за вас. И моля, напишете ми долу в коментарите дали резонира с вас. Просто имам нужда от обратна връзка. Благодаря и, както казвам, бъдете много обичани и благословени. Да бъде.